Здравейте, гледате предаването 60 минути. В него тази вечер отново ще говорим по една нашумяла в последните месеци тема, свързана с синята зона. Този път даваме думата на другата страна, община Пазарджик и фирмата стопанисваща синята зона Контур 7. Гости в нашето студио са управителя на паркинг и охрана Георги Шекерджиев и говорителят на фирмата Снежана Гумнерова. Здравейте! Здравейте! Благодаря ви, че приехте нашата покана и сте тук. Доста са въпросите към вас, не само от нас, а и от хората в Пазарджик. Надявам се да може да ни стигне времето да отговорите на възможно повече въпроси. И ние се надяваме. Започваме с това. Много пазарджикли негодуват, че работите по нови правила. Наистина ли е така? Кой първи? Нека аз да кажа. Нали, да, дали може? Не работим по нови правила. Работим по договор, който община Пазарджик вследствие на проведена обществена поръчка сключи с фирма Контур 7 ЕООД с софийски адрес, на която възложи дейността по обслужването на синята зона, паркирането в синята зона, платеното по часово паркиране, извършването на принудителните административни мерки за принудително преместване на моторни превозни средства и обслужването на СМС паркирането. Тези дейности се изпълняваха от общината преди подписването на договора при същите условия, без да са променени нормативните документи, които регламентират изцяло работата на община Пазарджик в тази дейност, паркирането в общината. Различното е, че за първи път в страната такава дейност е възлагана фирма. Съгласно условията на договора, тя има потенциал и може да извършва тази такава дейност, а причините за да бъде проведена обществената поръчка се отнасят до това, че ако синята зона като такава е изградена през 2000-та година и продължава вече 18 години, негативните натрупвания и износването на системата са довели до това, че не прави възможно по-нататъчното развитие в позитивни посоки, по този начин, по който е изградена. Още повече, че и персонала, който работеше, и набора на хора, които да работят в синята зона, станат трудно. Амортизирани са системите и по тази причина се предприе нещо по-различно, което да даде възможност да установим точно какво се случва в синята зона. Дали всичките определени паркоместа съответно се наблюдават, проверяват как се ползват преференциите за паркирането, позволява ли се да не се наказват административно нарушители на правилата за паркирането и ред други въпроси, които са предмет на този подписан договор. От страна на фирмата, какво може да се добави? Да, това, което аз бих допълнила, господин Шекерджиев, че обхвата на синята зона, цените за кратковременното паркиране, размера на глобата при заскобяване, при вдигане с паяк, абонамента, всички правила са разписани в една наредба за организацията и дейността по принудителното преместване и принудителното задържане на моторни превозни средства без знанието на техните собственици или упълномощени от тях водачи. Нарочно я цитирах цялото заглавие, тъй като искам да наблегна на това, че правилата, по които се извършват тези дейности, в никакъв случай не са разписани от Контур 7. Мнение се опитва да се насажда в обществото. Не, тези правила са приети от Общинския съвет на Пазарджик. И то не днес, вчера, преди месец или седмица, а са разписани преди 5 години. И по-точно тази наредба е приета с решение номер 94 на Общински съвет Пазарджик от 30 май 2013 година. И според договора за възлагане на поръчката, който визира господин Шекерджиев, служителите на Контур 7 имат задачата да подпомагат общинските служители по контрол. Това са длъжностните лица, които са назначени с заповед на кмета на общината. Това ние просто подпомагаме длъжностните лица. Съговорихте за въпросната наредба. На последната сесия на Общинския съвет имаше някакви промени в тази наредба.
Да, дори се взе решение да се изготвите администрацията изцяло нова наредба. Първо да кажем за това, какви са промените в тази наредба? Напоследък много често се случва през няколко месеца да извършваме промени в текстовете на наредбата за организация безопасност на движението, дисциплината на водачите на превозни средства и пешеходците в община Пазарджик, както и цитираната друга наредба за принудителните административни мерки. Наложи се промените, които да бъдат направени, и те са взети с решение на Общинския съвет. Промени, които са извършени в Закона за движение по пътищата и които се отнасят до, на първо място, до процедурата за извършването на административното наказване. И освен това, промени, които се извършиха в наредбата с даване на възможност за извършването на принудителни административни мерки за преместване на автомобилите в случай, че в синя зона нарушителите не са заплатили определената такса и СМС паркирането с закупуването на талони и начина, по който е определен. Освен това, бяха направени корекции предвид на билите гражданственост несъгласие по отношение на паркирането на хора с трайни увреждания, като са променени критериите за определяне на правоимащи. Промените, които бяха направени преди около една година, показаха, че се ограничават възможностите голяма част от хората, които имат телкови решения, да могат да паркират и да ползват преференцията, да получат карта за паркиране на хора с трайни увреждания. Сега са намалени критериите, определени са 50 и над 50% и наличието на постоянен адрес в община Пазарджик. Има и други промени, които се отнасят до ползването на велосипеди от лица до... Нека да засегнем и тази тема, малко отваряме скобата. Децата сега, къде ще могат да карат колелета и от каква възраст ще им бъде разрешено навсякъде и от каква възраст вече не? До 12 години нямат право, забранява се да паркират в пешеходната зона, по тротуарите и в зелените площи. Там не могат и да карат? Там не могат да карат. Могат да паркират в велоалеите, на други места, където е определено и където е споделено мястото за движение на пешеходци и на ползвателите на велосипеди. Тоест може да се каже, че сега и децата ще бъдат контролирани как използват своите велосипеди. За напред. Ще мислим за напред какъв ще бъде контрол и как ще се осъществи този контрол, защото специално в района на пешеходната зона наблюдаваме нарушения, които се извършват не само от деца, но възрастни хора и всякакви, които не познават нормативната уредба, също така и не спазват забранителните знаци за ползването на велосипед в тази зона. Да продължим с другите въпроси, свързани с синята зона. Заговорите за преференциите на хората с увреждания. Какви ще ползват те при кратковременно паркиране? На последната сесия бяха увеличени местата. Вече упоменати ли са, обозначени ли са тези места? Да, една от промените, които беше направена, се наложи във връзка с промените на критериите при определенето на броя на паркоместата в участъците синя зона. Увеличението е с 44% от 100 на 144. Предвид на обстоятелството, че на сесията беше предложено създаването на допълнително на една нова синя зона на улица генерал Гурко. Но ако трябва да започнем, тъй като въпросът е много важен, да почнем от началото, нека във връзка с правилата, които са въведени от 2013 с разпоредби в наредбата за организация и безопасност на движението, да посочим какви са условията и как се извършва обслужването на хората с трайни увреждания, защото те не са малко в община Пазарджик. Около 3000 ли бяха тези, които имаха до момента? Техният брой е някъде над 5000, тези, които имат телкови решения над, от 50 и над 50%, а община Пазарджик е издала около 3000 броя карти за паркиране на хора с трайни увреждания при различните условия, когато бяха 50 и над 50% и когато условията бяха 90 и нагоре с придружители и с помощни средства. Когато раздаваме картите за хора с трайни увреждания, ние им даваме това, което е въведено в община Пазарджик и никъде другаде не се среща. Това трябва да се знае. Допълнително талон, който има син свят
и с който те могат да паркират за времето, което е определено, разписано в наредбата, то е максималното време е 3 часа. Лошото е, че от други общини, ползващи услугата хора с трайни увреждания, не познават тази разпоредба, не проявяват интерес да научат откъде могат да получат такива талони. А може талони. Ли човек, пристигаш от друго място, инвалид в Пазарджик, също да спира безпроблемно на такива места? Могат от цялата страна, от всички общини могат, при положение, че са издадени по реда, по който трябва да бъдат издадени картите за хора с трайни увреждания и не са на лице фрапиращите нарушения, които съпътстват тази дейност. За тях ще съобщат допълнително, но могат и граждани на страни от Европейския съюз, съгласно една препоръка, която се съдържи в Закона за движение по пътищата, да ползват картите, които са издадени в другите държави, да паркират в община Пазарджик. Но това се извършва на местата, които са определени за паркиране на хора с трайни увреждания и те са обозначени съответно с знак, съдържа символ на хора с трайни увреждания и табела откъде могат да получат броя на паркоместата и откъде могат да получат талони за паркиране. Такива талони могат да получат от общинските паркинги, които имат платено паркиране, а също така и доскоро съществуваше система, която Контур 7 вероятно ще промени. Използваха се и юридически и физически лица, за да продават талони за платено паркиране в участъците си на зона. Да попитаме дали ще има такива промени от Контур 7 наложени с талоните? Това в момента е в процес на обмисляне и в момента не бих могла да кажа да конкретен отговор. А защо с влизането на Контур 7 цената за паркиране в синята зона се покачи от лев и 20 на лев и 50? Кой ще отговори? Аз ще отговоря като представител на общината. Тази информация не е вярна. Последното увеличение на таксите и на цените, които определят паркирането в синята зона, платеното паркиране с талони и платения абонамент са от януари месец 2017 година. И тогава определените цени, имаше промени в наредбата за администрирането на услугите, тогава цените, които са и сега действащи са 1 лев и 50 стотинки с включен ДДС. Това е цената на СМС-а. Такава е цената на талона за получасово паркиране. И абонамента, който се ползваше до тогава беше 80 лева, а сега е 100 лева месечно. И са направени едни отстъпки, едни преференции, ако ползват услугата за 6 месеца една месечна такса, отстъпка за цяла година, две такси, отстъпка от определената цена. Да обясним и какъв точно е механизмът на паркиране в синята зона, за да са наясно хората. Доколкото аз разбрах, дори вече не може да седиш в паркиран автомобил на синя зона. Така, това, което и господин Шекерчиев току-що отговори на вашия въпрос за размера на таксата, отново стигаме до това, че ние работим по правила, разписани от Общинския съвет. Според нормативната уредба, паркирането се извършва по два начина, с предварително закупен. Значи държа да подчертая това, в наредбата е записано точно така. Правоимащото лице е длъжно да се снабди преди да паркира със специален талон. Този талон трябва да бъде коректно попълнен, т.е. с химикал, не с молив. Да бъде указан точния час и поставен на предното стъкло на автомобила. Ако това не е изпълнено по този надлежен ред, това означава, че не са спазени правилата. Другия вариант е чрез пускане на СМС. Накратък номер 1334, СМС трябва да бъде на латиница и да възпроизвежда буквално регистрационния номер на автомобила. След като се пусне СМС, няколко секунди по-късно се получава обратен СМС, че автомобил е регистриран, че вие успешно сте заплатили за един астрономически час престой в синя зона. И когато това време изтече, ангажимент на собственика на автомобила е, в случай, че е поставил талон на предното стъкло и му се налага да продължи престоя си на това място, трябва да има грижата да сложи нов талон или ако е паркирал с СМС на кратък номер 1334, трябва да пусне втори СМС.
10 минути, значи тъй като имаше и такива въпроси, че няма графичен минути, период. Да, 2 минути след като... Значи 10 минути преди да изтече този час, системата изпраща напомнящ SMS, че времето за паркиране изтича и ако шофьорът, водачът на автомобила желая да остане на това място, трябва да изпрати нов SMS. 10 минути, твърдите, а според хората не се спазва този срок. 10 минути преди да изтече астрономическия час, системата изпраща напомнящ SMS. Това е разписано и като текст в наредбата, че те изпращат SMS и получават преди изтичането на срока, служебно, от техния оператор получават SMS, че срока за паркирането изтича. А общината може ли да контролира този процес? Този процес общината не може да контролира директно, защото общината има сключен договор с посредник между операторите, това е Terra Communication, с който комуникира по тия въпроси и ако се наложи, може да бъде направена справка кога е получен SMS-а. Ако има пробиви в системата и в отделните оператори и не могат да се изпрати SMS-а, това нещо може да се провери. Защото има случаи, те са установени при проверка от служителите, които работеха и които занапред може би ще проверяват, когато с приложение в телефоните се възпроизвежда цялата ситуация на изпращането на SMS с получаването на обратен SMS, но той не се потвърждава от системата. Системата и проверките, които дават в кол-центъра на SMS паркирането и при посредника, не показват там да има получен SMS и обработен такъв SMS. Ние се съобразяваме с тази информация, която е. А как се процедира с паркиралите хора с места за инвалиди, когато местата за инвалиди са заети? Така, да изчерпим изцяло темата. Това е много проблемен въпрос. Това е много проблемен въпрос, защото очевидно при този брой, голям брой на издадени карти за хора с трайни увреждания, броя на паркоместата, които макар и регламентирани, макар и увеличени, които са, се приема, че не са достатъчно, за да покрият нуждите на всички, които искат да паркират. Приемаме условията, които са разписани в наредбата, а именно ползват се паркоместата, определени за хора с трайни увреждания, сигнализирани по съответния начин, а всички останали, които желаят да паркират, ползват общите условия, които са валидни за всички, както бяха посочени сега от колегата. Те трябва да заплатат паркирането с SMS. Тоест, въпреки, че имат талон за инвалидно място, след като са заети, губят това право. Не могат да ползват това право. Наш зрител, за който правихме репортаж, съобщи, че му е съобщено, когато е позвонил, ще обикаляте, докато намерите такова място. Нали, съгласете се, че човек с увреждане не може да обикаля целия град, за да търси свободно паркомясто. Аз мисля, че този проблем ще бъде решен сега с новите изменения на наредбата. Това е едно близо 50% увеличение на паркоместата за хора с увреждания. И мисля, че това ще се изчисти като необходимост. А тези, които са пострадали до момента, те по някакъв начин ще бъдат ли обезщетени инвалиди? Трябва да установим точно условията. Има ли такива жалби? Хайде да задам такава въпроса. Има жалби, подават се много жалби по отношение на досегашната практика, тъй като промените в наредбата още не са влязли в сила, още нямаме публикувано решението на Общинския съвет по отношение на промените. Там има срокове за обжалване и това няма да стане скоро, за да можем да направим и тия корекции, които са по отношение на организацията и пътната сигнализация в участъците синя зона. Тогава ще разсъждаваме какво се случва и какви промени могат да бъдат направени. Голям процент, около 80% от тези, които имат издадени редовно телкови решения, протестираха решенията на комисията по отношение на това, че им е отказано, тъй като те не отговарят на условията. Те не се съобразяват с тези условия, които са. Голяма част от тях твърдат, че след като притежават такава карта, имат право да паркират където пожелаят. Но наредбата за организация и безопасност на движението има един член 28, в който се посочват нарушените и какви административни наказания се налагат. И това е важно да се знае, защото ние наблюдаваме група нарушения, които са фрапиращи и които са типични не само за община Пазарджик, а за цяла България. Това е, на първо място се отнася за ако лице, което не притежава
карта за паркиране, за паркиране на лице с трайно увреждане, паркиране на такова място, той подлежи на административно наказание глоба от 10 до 500 лева. Ако лице ползва карта за хора с трайно увреждане, чийто срок изтекал, се наказва от 50 до 100 лева. Ако лице ползва неправомерно карта, се наказва от 300 до 500 лева, или ако ползва карта, която е издадена не по съответния ред. Нарушенията, които наблюдаваме, са умишлени нарушения от голяма част от правоимащите или от някои други лица. Защото около 40% по скромните ни преценки от хората, които са получили карти, срока на телко от решение изтекал и те ги ползват неправомерно. Освен това, горе-долу същия процент, над 30% от правоимащите предоставят картите за хора с трайни увреждания на техни, роднини, близки, съседи и приятели. И ние имаме събрани около 100 такива карти, включително и изпратени от други общини, основно от София, където се правят такива нарушения, а е разписано, че получаването на тази синя карта става в присъствието на правоимащия. Правоимащия трябва да бъде, когато се ползва услугата. А в много случаи и това, впрочем, ползвателите на такива и нарушителите на такава процедура сами заявяват, без да го крият, че са роднини, че са и така нататък. Имахме един случай, когато си поискаха обратно иззетата карта, ние ги поканихме да им бъде съставен на акт за административно нарушение, не се появиха и не потърсиха карта допълнително. Говорим за допълнителните карти, да кажем и за тези така наречените талони за местодомуване. Има ли промени за условията за получаване на такъв талон за преференциално паркиране? Това е тема, която трябва да носи продължение, защото тия промени, които бяха направени в Наредбата за организация и безопасност на движението през есента на миналата година, регламентираха условията, при които може да се ползва услугата. До този момент, от 2008 година, когато беше отменена разпоредба в една друга наредба и се отмени заплащането в пешеходната зона на местодомуването, ние нямахме нормативен документ, който да разпорежда какви са условията и възможностите за ползването по постоянен адрес. Първото условие и задължително условие е ползването на услугата по постоянен адрес. Второто задължително условие – да нямат собствена гаражна клетка на същото лице или такава, на която е променено предназначението. Освен това, там са посочени и други условия. Други членове на семейството да нямат получена подобна преференция, но това пък не отрича възможността да се получи карта за местодомуване и карта на лице с трайно увреждане да ползват и двете карти. И освен това са посочени при какви условия и колко карти могат да се ползват. Там е посочено до 20% от общия брой на паркоместата в синята зона. Защото към края на 2018 година, ние, 2017 година, извинявам се, бяхме раздали около 1400 броя карти за местодомуване, а броя на паркоместата в синята зона е по-малък. Въпреки това ние разширихме и голяма част от местата за ползване на местодомуването са, както е в случая, където се намира сградата и вашето студия, между блокови пространства по искането на ползвателите на етажната собственост. Те пожелаха, поставиха условия, които общината прие и в момента с промените в наредбата има изградени 223 такива места. Когато започнахме кампанията, а тази кампания започна от началото на месец декември, с изработването на съответното заявление и с подаването на информация на всички ползватели, които имаха различните видове пропуски за местодомуване, ние поставихме на автомобилите съобщения, където има жилищни блокове, на жилищните блокове разлепихме съобщенията, че тези карти ще бъдат невалидни, тъй като и в наредбата е разпоредено, че има валидност една година. Правото да се ползва първи автомобил с преференциална карта, втори автомобил заплащат 50% от определената месечна такса и за трети и следващ автомобил пълната такса 50 или 100 лева, както е определено. Оказва се обаче, че когато ние разглеждаме всичките карти, ние нямаме критерии, за да можем да определим
привилегията или разликата, която определя на тези, които даваме карти, освен в случаите, когато не са поднесли коректно данните и са разписали, че нямат гаражни клетки, а се оказва, че имат от нашите проверки, за да можем при еднакви условия да дадем еднакви решения. Ние се съобразяваме с този процент, който е 20%. На сесията беше предложен да се увеличи броя до 50%, което предполага половината паркоместа да отидат, но това предполага пък промяна в договора и критериите на договора с Контур 7, защото ситуацията би се променила в такива случаи. Общинският съвет не прие тази разпоредба, но тук има възможности да се мисли какво трябва да се промени. И ние ще търсим възможности, предполагам общината ще направи всичко възможно при общественото обсъждане да се търсят варианти, където в други общини са намерени по-рационални решения. Това се отнася и за междублоковите пространства, разбира се. Тъй като говорим точно за преференциалното паркиране, кмета издаде една заповед от 15 май, която се обжалва сега от общинските съветници, които твърдят, че тя е незаконосъобразна. Чака се решението на съда. Вашия коментар за този казус? Нека да изчакаме решението на административния съд. От административния съд поискаха списъка и начина на определяне на местата за синя зона, който не беше предоставен в последствие или ще се предостави. Това могат да кажат юристите на общината. Аз не съм натоварен да отговоря на този въпрос. Това, че бяха гласувани на последната сесия тези места за синя зона, значи ли по някакъв начин, че вече са напълно регламентирани? Не. Нека да влезе в сила решението, да мине сроковете на обжалването. И тогава ние имаме готовност да подготвим. Вероятно ще се наложи да променим цялата конфигурация, защото ние имаме конфигурация от началото на създаването на синята зона и там трябва да се направят и някои други промени, които се отнасят и до самия СМС, какво съдържание, това, че трябва да бъде пуснат на латиница и така нататък. Това ще бъде залегнато в новата наредба, която трябва вие да изработите в срок от 3 месеца. Да. Предполагам, защото по време на обсъждането на промените и на самата сесия бяха направени много предложения. От тях, част от тях нямат в момента решение в действащите нормативни уредби, в двете наредби, които са, и предполагам, че ще се вземат предвид и много други въпроси, които се отнасят до широк кръг граждани, ползватели на услугите за паркиране в синята зона. Добре, да кажем и как се поддържа пътната сигнализация и по какви критерии точно са определени тези участъци за платеното паркиране? Участъците за платеното паркиране по часово паркиране в синя зона, съгласно разпоредбите на наредбата за организация и безопасност на движение, са определени според критериите, извършени на базата на комисии, които извършват наблюдение на поведението на водачите в съответните участъци от улици и булеварди, където единствено основно изискване е търсенето на услугата за паркирането да е по-голямо от предлагането. За да може да има възможности граждани, които идват от други общини, от други населени места, пък и тези, които искат да паркират в центъра на града, за да вършат някаква дейност, своя или на фирмите, да имат възможност за достъп до паркоместа да могат да паркират. Отделен е въпроса, че първите участъци синя зона, които са създадени след 2000-та година, по едно решение на Общинския съвет, видях първите зони са създадени 2001 година. Инфраструктурата и в голяма част от участъците са извършени промени във връзка с строителството на нови жилищни кооперации, промени на други в инфраструктурата, и действително, според мен, се налага да бъдат направени преоценки на всички участъци и да търсим този критерий дали е спазен, за да може при новото решаване да се намери оптималното и правилното решение. Що се касае до пътната сигнализация? Пътната сигнализация, тя е възложена на бюджетно мероприятие паркинг и охрана. Всички участъци синя зона са сигнализирани в началото с пътен знак В28 забранено паркирането, с указателна табела, на която е показано работното време на синята зона. То е от 8 до 19, както е разписано в наредбата. И там са поставени допълнително две указателните бели Т-17 за паяка и за скобяването, че се вършват тези принудителни административни мерки. Освен това, на големи табла, на големи конфигурации са описани всички други условия, как се пуска СМС
какво е заплащането и обстоятелства, които трябва да бъдат спазени и да бъдат прочетени. Но на мен ми се струва, че с новата наредба ние трябва да регламентираме точно и да поставим тази необходима и пълна информация, за да могат всички, които ползват услугата, да имат достъп и да се запознаят, а не да търсят източника в сайта на Общинския съвет. Така, табелите за платените паркоместа, заснехме такъв репортаж. По време на репортажа, не знам дали от общината или от фирма Контур 7 и двамата може да кажете, беше свалена една табела, обявено, че фирмата, която е ползвала две паркоместа, вече ползва едно. Разбрахме, че и административният съд, другата съдебната палата, другия съд и на тях са намалени местата за паркиране. Ще бъдат ли променени табелите по някакъв начин, указателните, и кога ще се случи, след като вече действа нова фирма? Значи това пак е задължение на общината. Специално за този участък, за който вие я посочвате като пример, имаме идеята заедно с Контур 7 да направим оценка на ситуацията, тъй като за разлика от всички други случаи, когато се ползва конкретно паркомясто в участък синя зона, от потребител, който си е заплатил месечния абонамент, те имат визуална връзка, имат достъп до наблюдението на тези паркоместа. Но в този въпросен участък на улица Тодор Христович, те са, общо взето са 10 паркоместа, които са изградени. По различно време и по различен начин 6 от паркоместата се ползват от 3 клиенти с платен абонамент. Това са Зенит Геоинженеринг, това е ДЗИ и това е банка ДЗИ. Те имат по 2 паркоместа, обаче техните клиенти, и когато не са клиенти, те не се съобразяват с тези обстоятелства. Тези паркоместа са обозначени, по някакъв начин са обозначени. Те не спазват изискването дали са клиенти, защото във всички останали случаи и тук в конкретни случаи се оказва, че голяма част от тях не са клиенти на съответната фирма, която държи паркоместата, и те искат от нас автомобила, който е сложен, да бъде премахнат, принудително да бъде премахнат. И понеже посочихте един конкретен случай, аз бях повикан като представител на общината по отношение на управлението, което се извършва от Контур 7, в конкретния случай, защото лицето, което беше паркирало, беше заявило по някакъв начин на обстоятелствата, при които е паркирал, и там проверката показа, че това, което той съобщава и което даде и като интервю на вашия репортер, не отговаря на истината, тъй като той не е посещавал по никакъв начин Синет Геоинженеринг. Това е установено. Установено, защото аз... Да, от моя проверка, и аз поканих репортера и оператора, и ходихме на място в офиса, и там от офиса заявиха, че такъв той не е посещавал. Автомобилът е бил задържан принудително в 15 часа и 15 минути. Проверките са извършени след 45 минути. 45 минути е имал време, каквато и работа да свърши. Когато отидах и установих контакт с лицето, той ми казва, че е клиент. Най-напред се изпусна и каза, че е клиент на ДЗИ. След това ми каза, че е клиент на фирма, посочвайки Зенит Геоинженеринг, фирма, която извършва дейности, свързани с неговия бизнес или работата му за закупуване на трактор или нещо подобно. Зенит Гео не се занимава с такава дейност, а на етажа, на долния етаж е точно фирмата, която се занимава точно с тази дейност. И тук искам да приключим, защото се създаде напрежение. Влязахме в контакт с този гражданин. Накрая, въпреки че присъствието и на полицията там, той си заплати глобата, заплати си и таксата за паркирането, и нещата приключиха. А свалянето на табела точно в този момент? Нямаме никаква съпричастност. Ние не знаем кой сваля табелата. Защото? Тоест от фирмата са я свалили тогава? Би следвало са от Зенит Геоинженеринг. Не от... На момента... Защото това е тяхно задължение. Не, защото... Защото останаха хората с убеждението, че по време на снимането на репортажа са изпратени хора. Ето да уточним, че не е нито от общината, нито от Контур 7 свалена тази фирма. Само едно изречение. Тази табела. Само едно изречение. За да отида на това място, аз предварително бях запознат, защото контрол е възложен на общината, аз бях запознат със случая от служителите
които извършват проверки. Там имат един отговорник, който беше на мястото. За това, че в продължение на около 10 дни Зенит Геоинженеринг се отказаха от платения абонамент на едното паркомясто и имаха само едно паркомясто. Многократно, повече от 10 пъти служители на контур 7 са ходили в офиса, за да предупредят, да променят конфигурацията. Да си сложат надпис, който да показва кое е паркомястото. Кое паркомясто ползват. Те бяха обявили само, че ползват второто паркомясто и това бяха обстоятелствата, които са там. Това ни дава основание не само да променим цялата конфигурация, но да търсим ред, въпреки че за това пък са необходими средства, с които общината не разполага. Както е направено в Пловдив, мисля, че там нормално е направено да се сложи табела, която да бъде сложена на един на една тръба и там да се показва. Но динамиката и промените не мога да оправдая такъв разход, а пък ние нямаме регламент в наредбите на общината, който да посочва този разход, кой ще го поеме. Би било редно общината да подготви такива табели, такива знаци и който иска да ползва тази услуга, да заплати най-напред поставането, но това ще го мислим в една перспектива. Иначе сега възможностите, които са, се ползват едни стойки, на които фирмите поставят логото на фирмата, паркоместата и ги поставят и ги контролират. Това е едно изключение от правилото и това мисля, че не е най-добрата практика, която съществува в тази момент. Връзка, това, което само аз бих могла да допълня, е, че искам да направя една корекция, че никой на никого не е отнемал и урязвал местата за паркиране. Това за тези фирми, тези търговски обекти, да редуцират местата на платения абонамент е лично тяхно решение. И наистина техен ангажимент е коректно да укажат кои са... Те сами трябва да си ги укажат, а не фирмата или общината да слага специалните табели. Това да уточним. Да. Заговорихме за напрежение, за изнервени граждани. Агресия, кажете ни сега, има ли новопоявили се преди време, преди години бяхме снимали един недоволен гражданин, размахваше дори мачете на служителите на специализирания паркинг. Сега каква е ситуацията и защо според вас е стигнато напрежение? Според мен напрежението идва най-вече от незнанието на хората, въпреки че синя зона работи в Пазарджик реално от 2001 година. Но до този момент много от нашите съграждани, естествено не всички, но много от хората все още не са се научили да спазват правилата. Това е причината ние да се вземем с една разяснителна кампания. Започваме първо с най-уязвимата част от обществото, хората с трайни увреждания, на които да разясним конкретно, детайлно какви са техните права. В тази връзка отново искам да обявя, че в процес на изготвяне е сайт на Синя зона, на който също ще качим абсолютно цялата информация. Тъй като смятам, че е редно хората да знаят и да са запознати с правилата. Най-важното е, че всички сме поставени пред равни условия. До някаква степен напрежението се роди от дългогодишната практика да се раздават талони, пропуски за преференциално паркиране, което сега вече не е така. Всички сме поставени при равни условия и смятам, че така е редно. Всички лекари, адвокати, представители на едрия или на дребния бизнес, които осъществяват търговска дейност, стопанска дейност, е редно да заплащат за услугата, която ползват. В тази връзка извинявам се, че се намесвам. Поетапно в годините назад бяха премахнати преференциални пропуски, които не бяха изградени, не бяха създадени по съответния ред, регламентиран в наредбите. Това бяха пропуските за товаро-разтоварна работа и се ползваха основно от фирмите, за да могат да извършат такава дейност, за аварийна дейност, когато има да се извършват дейности и за контролна дейност. Такива преференциални пропуски са премахнати изцяло. Единствените преференции, които се ползват сега в момента и са регламентирани, това са преференциите за хора с трайни увреждания, вместо домуването по реда на наредбата. Има един текст в промените на наредбата,
член 8Б, който дава право да се раздават преференциални пропуски на административни, здравни, обществени, социални и други структури, които са на бюджет от общината. И решението на Общинския съвет с проведените в наредбата, общинските съветници, кметовете на населени места да ползват преференциални пропуски. Всички останали пропуски, които са ползвани и които са раздадени, надявам се от началото на следващата година да бъдат премахнати изцяло. Сега, що се отнася до случаите на агресия, да допълня, да. Фирмата няма да позволи случаи на словесна или физическа агресия и ще защити своите служители, които са просто едни хора, които изпълняват своите задължения. Но имате ли сега фрапиращи случаи, нови? Случаи има ежедневно, може да се каже. От хора, които са недоволни от това, че им е сложена скоба. Или... Но те трябва да знаят, че просто... С две думи, основното послание, което искаме да изпратим до обществеността на Пазарджик е, че ние не искаме да поставяме скоби и да вдигаме с паяк автомобилите на нашите съграждани. Единственото, което искаме, е да ги научим да пускат SMS или да поставят талон на автомобила си, тогава, когато паркират автомобила си в синя зона, така както го правят, когато отидат в Пловдив, София, Варна, Бургас или всеки един друг голям български или европейски град. Да засегнем и дигането с паяк от следващия месец, или кога очакваме още два паяка да се появат в Пазарджик? Да, от средата. Да, всъщност от средата на този месец. Да. Още този месец очакваме. А в какви случаи се пристъпва към тази процедура? Защото и много това... хора стават изненадани, като... И това нещо е регламентирано. И това нещо е регламентирано в наредбата, която беше цитирана от колегата. Наредбата за принудителните административни мерки. Това са разпоредбите на член 3 в тази наредба, допълнени сега с промените в закона за движение по пътищата, член 171.5, буква Г, която се създаде нова. Значи условията са, когато автомобилът е паркиран правилно, но обстоятелствата налага той да бъде преместен. Това е когато има възникнали аварийни ситуации, налага се вейка, аварии и разни други обстоятелства да бъде преместен автомобила. Втория, когато е паркиран в нарушение на правилата, които са определени с неподвижен пътен знак. В случая изграждането на синята зона е съпроводено в началото поставен знак В28, който забранява паркирането. С неподвижен пътен знак или когато създава опасност или пречи на движението на останалите участници в движението. Когато автомобилите са паркирани, примерно на вторият, паркирането е перпендикулярно на останалите автомобили, които са паркирани, могат да бъдат преместени. И когато автомобилите нямат регистрационни табели, освен в случаите, когато е по наредбата за излезли употреби моторни превозни средства. И сега промените регламентират конкретно, когато не е заплатил таксата за паркирането в синята зона, автомобила може да бъде принудително преместен в рамките на времето, което е определено в съответната зона или в работното време на участък. За нас условието, те са посочени в текстовете, които промениха наредбата или променят наредбата, работното време е до 19 часа. Ако един автомобил е задържан принудително заради това, че той не е заплатил съответно с пуснат SMS, с талон за почасово паркиране или с месечен автомобил, условно да приемем, че това се е случило в 9 часа и половина. Не е заплатил престоя си там, той може да бъде преместен принудително след изтичането работното време в 19 часа. След 19 часа може да бъде преместен принудително. Той е задържан през това време и следва да заплати, освен глобата, която сега наредбата разпорежда 20 лева глоба по фиш, таксата за принудителното преместване, която е 30 лева и трябва да заплати по часо целият престой след установяването на административното нарушение и до неговото преместване на наказателния паркинг. Защо се наложи репортерски автомобил да бъде вдигнат с паяк? Това е случай, който
е показан и в вашата телевизия. Значи тук не е подходено, тук не е подходено избирателно, тук не е подходено тенденциозно за това, че е автомобил, който е на телевизията. Тук проверката е направена така, както са били инструктирани служителите от Контур 7. Те са установили тия условия, които са има или няма заплатен СМС. Определено е било, че той, ако ползва преференциален пропуск, такъв, в който е издаден от кмета на общината, по заповедта, която се обжалва и не искам да я коментирам, там времето на престоя, което е даден, е 1 час. Ако тия условия не са били спазени, те предприемат процедурата за принудителното задържане. В началото на участъците в синя зона между блоковото пространство, впрочем, има навсякъде поставени начало на синя зона, знак В28, който показва, че е забранено паркирането. При тия обстоятелства, след като е стекал 1 час, след като е бил задържан автомобила, чрез управлението на синята зона е бил извикан паяка, за да извърши преместването. Отделен въпрос е какво е поведението на служителите, защото във вашия репортаж беше показано, че служителите не искат да дадат информация за случилото се, а това е тяхно нарушение и те е следвало да дадат такава информация. За което освен проверката, която се установява, там има един служител на общината, към който ще преценим какви мерки ще вземем. Имаше и поведението и на един от участниците в екипа. Подобно беше и поведението на служителите в наказателни паркинг, които не са инструктирани да дават информации. Те са подходили по стандартен начин. Заговорихме за конкретни случаи. След малко то почти не остана време, но трябва да засегнем и един друг фрапиращ случай, който много нашумя. Зрителка, която ние снимахме, Мария Гърдева, нейния автомобил се оказа заскобен за 4 дни. Тя е търсила съдействие и от фирмата, и от общината. Какво се случва? Има ли развитие по този случай? В момента тече вътрешна проверка в фирмата, за да се установи има ли пропуск на служител от фирма Контур. В момента, в който това стане ясно с категоричност, ние ще вземем отношение. Дамата ще получи отговор от нас, както и ако наистина това развитие на ситуацията е по вина на наш служител, вече ние ще търсим и начин как да бъде обезщетена дамата. Но това все още ви казвам, върви проверка. Тя е подала жалба в общината. Вие направихте ли вашата проверка? Разбира се, незабавно направихме проверката, още повече, че в понеделни сутринта, след като това събитие се беше случило, тази госпожа ме посети и ние проведахме разговор в моя служебен кабинет. Аз се ориентирах какви са възможностите и какво би следвало да направи, за да потърси правата си по-нататък. В същата седмица тя пусна жалба. Ние сме отговорили на жалбата. Изпратили сме отговор на жалбата на госпожата и копие до Контур 7, защото действията, които трябва да бъдат предприети след проверката, която е направена от нас за обстоятелствата, трябва да бъдат продължени извършени действия от Контур 7. От страна на общината има ли служител, който, така да кажем, не си е свършил работата? Преди 5:30 тя е платила глобата си оттам нататък. Къде се губи връзката с фирмата? Както беше съобщено от колегата, в 5:25 или някъде там, това е отговорно съдържанието на жалбата, може да го покажем, да ви го дадем. Тя беше представила на друга мене беше представили, тя беше публикувана, отговора беше публикуван. В 5:25 в рамките на работното време и на информационния център на общината тя е заплатила и съответно е подадена информация. Вие това сте постановили, че вашия служител от общината е подал информация към фирмата. Да, и това мисля, че е станало още в присъствието на жената, тя е била на гишето, ако не греша. Оттам нататък не знаете защо се... Оттам нататък е проверката, която се извършва. Вероятно има несработването на структурите, но това не мога да го гадая какво. Имаме малко време, затова продължаваме с въпросите от зрители, от читатели на сайтове. Се постарахме да вземем мненията и от социалните мрежи. Така да кажем, доколко работи специализирания паркинг? Специализирания паркинг работи, той се обслужва от административно наказващия орган. Службите за контрол в общината по заповед на кмета, това са
младши специалисти в звено самоохрана на община Пазарджик. Работното време е сутринта до 8. Работното време може да продължи и след 19 часа, когато е края на работното време на синята зона, при положение, че на наказателния паркинг, на специализирани паркинг се намират автомобили, които не са потърсени. Работното време за сега е определено до 22 часа, работят на две смени. За да можем да обслужваме, ако се наложи в бъдеще, при промяна на ситуацията, за да можем да работим и по-късно, ние трябва да издадем заповед за сумарно работно време за работа, денонощно, и трябва да потърси възможности за допълнителни сили, с които да извършим поддържането на такъв режим, защото за обслужването на наказателния паркинг денонощно са необходими 6 или 7 служители. А служителите на синя зона на контур 7, до кога е тяхното работно време? Кол-центъра е с работно време до 17.30 часа. А до 19 се вдигат колите и се освобождават от скоби, ако се наложи. Има връзка, защото всички автомобили, които са оставили, има дежурен автомобил, мобилен автомобил от хората, които заскобяват. До 19 часа те работят. След като те продължават и те събират на място. Не работи касата, те събират глобите и таксите, събират и там се освобождават автомобилите. И има телефон, който е посочен на указателните табели, който е свързан с наказателния паркинг, който може да бъде ползван да се съобщи дали автомобил е преместен. Добре. Друг въпрос. Кога ще се оправи паркирането на улица Иван Вазов? Коли спират самото кръстовище на завоя и никой не ги глобява при поставени знаци? Решението за създаването на този участък синя зона се извърши след обсъждане в структурите на община Пазарджик, които се занимават с проблемите на паркирането, и с консенсус от всички, които участват. Там имаше претенции дали са създавани удобство за колите, които са на специален режим. Не беше прието това да е така. Значи има автомобили, които се нарушават около едно заведение, няма да му съобщавам името, отсреща този цвят в вашето студио подобен, които спират неправилно. Това е функция, която трябва да се изпълнява от паека, при положение, че служителите, които извършват проверка и бъдат натоварени допълнително, проверяващите в синята зона, защото там е участък синя зона, сигнализират и извикат паека, за да може да премахват тези автомобили. Там действително нарушенията са много в този участък от улицата. Защо така? В този участък има и други такива проблемни участъци. Ние бихме могли да търсим съдействие и от началника на сектор пътна полиция. Защото голяма част от тези нарушения обхващат участъци, които са от юрисдикцията на... биха могли да имат отношение КАТ пътна полиция. Добре, продължаваме с другия въпрос. Защо така наречения паят вдига коли избирателно? Почти навсякъде, където има поставен знак, че колата ще се отстрани, принудително паяка си ги подминава и нищо не се прави, а само се затлачва движението по улиците, конкретно на Кръговото, при банята, при плувния басейн и на улица, цялата улица Пловдивска. Защо е така? И има ли избирателност наистина? Няма избирателност, защото в края на краищата функцията на паяка и принудителните административни мерки са за това да създават добра организация на движението. Ние извършваме общината извършва превенция на нарушенията. Други са ангажиментите и други са функциите на контур 7. Но ние опитахме в такива участъци, в които се затваря движението, специално на улица Гурко, в този участък и от двете страни, от двете кръгове, между двете кръгове, по продължението към джамията, да вдигаме автомобили. За да можем да вдигнем автомобил, ние трябва да създадем организация да затворим кръговото движение, да не пропускаме автомобили, защото той затваря цялото движение и се създава хаос. Създава се хаос и този хаос не може да бъде преодолян по никакъв начин, освен ако там се отвори един интервал от време за 5-6 минути да се дигне автомобила, с всичкото, което ще последва от страна на водачите, които трябва да чакат там, за да бъде. Ще трябва да мислим дали трябва да променим статута, защото има правен нихилизъм. Голяма част от водачите
създадено обществено мнение, и това се случва единствено и само в Пазарджик. Тези, които са софиянци, пловдивчани, които идват тук, се чудят на правилата, които са си извоювали водачите и собствениците на автомобили. Това е също, има такива проблеми, има за вдигането на автомобили на улица Цар Шишман, се сещам, и на други улици, където това е невъзможно. Напълно е вероятно и възможно за страничния наблюдател отстрани да изглежда, че паяка вдига избирателно коли. И може би тук и луксозните, че не се вдигат. Може би тук е момента да разясним, че процесът е напълно автоматизиран и може би за това така изглежда отстрани. Значи, информацията постъпва последния начин. Минава служителя, който сканира номерата на автомобилите. Информацията постъпва в кол-центъра, където се установява има ли заплатен SMS за този автомобил, няма ли. И служителите от кол-центъра оттам пък изпращат информацията до мобилните екипи. И нали разбирате, че това става по някаква хронология? Има хронология и поради тази причина за страничния наблюдател може би изглежда, че става избирателно. Да. Впрочем, ние правим възможното и предимството на ситуацията, която е в момента с този договор с Контур 7, е да преодолеем някои случаи, когато тези, които обслужваха паяка в предишни периоди, се бяха обвързали с средата, в която работят, и получаваха облаги под различни форми облаги, за да вдигат автомобили. Твърдят, че това, се взимат някакви проценти, това, за това не, се вдигат толкова не, автомобили. Не е така, защото в края на краищата, когато нещата се случат с двата нови автомобила, защото те ще бъдат различна класа, възможностите ще бъдат по-големи, защото ще могат да се има... вдигат и по-големи автомобили. Да, разбира се, защото този автомобил, който е сега и който трябваше да започне фирмата, който е закупен от Контур 7, не може да вдига над определен тонаж автомобили. И затова луксозните автомобили са в имаме такава... много малко време, но много въпроси още. Добре, защо само в Пазарджик има паркиране на синя зона само за един час, а не и за половин час? Хората някой път по-бързо си свършват работата. Така, този въпрос беше поставен така и на сесията на Общинския съвет. По този въпрос е резонен. Защото в текстовете на закона за движение по пътищата е определено от половин час до 3 часа. Но тези условия с пускането на SMS-и не се спазват. Ние ще направим, водим предварителен разговор с Контур 7, разговаряли сме с ръководството, имаме идеята да видим и да направим това. Вероятно с новата наредба ще се реализира. Това предполага втори номер, сега номера 1334, който пускането на SMS на латиница на номера на автомобил дава 1 час 1.50. Втори номер, да има втори номер, който да предполага и по-малко, специално за половин час. И мисля, че това е постижимо и едни предварителни разговори с Terra Communications, с които работи, може би ще ни дадат отговор. От страна на фирмата има ли разбирателство по този въпрос? Съгласни ли сте да има и за половин час паркиране? Да, напълно, тъй като това е практика, доказано добра практика в София и в други големи градове. Действително, много пъти на човек му се налага да спре някъде, да плати сметка за време много по-малко от един час и смятаме, че напълно това е редно да бъде така. Добре. Извинявам се, аз искам да изкажа уважението си към собствениците и водачи на моторни превозни средства в Пазарджик, защото първата и основна услуга, която се реализира за плащането с SMS-и, показва една тенденция на устойчивост и развитие. И голямата част от ползвателите на услугата, платено по часово паркиране, ползва тази услуга и нямаме никакви проблеми с тях. Увеличението е някъде над 40% от началото на годината по месечно броя на SMS-ите, които се пускат. Така че ние трябва да работим основно за тази група. И това, което и колегата казва, с тези нарушения предполагам, че по някакъв начин могат да се преодолеят. И тези, които са ползвали аванта, някои незаслужили привилегии, са изразяват недоволност. Не са доволни сега от това, което се случва от тия промени. Предполагам, че ще изживеят. Така, кога ще бъде решен проблемът с паркирането по улицата Тодор Каблешков? Целодневно движението там е просто ужасно, въпреки че има поставен знак за отстраняване с паяк. Всеки спира както му е удобно. Нека да станат трите паяка, защото там има един участък, който пред един офис на една куриерска фирма. Впрочем,
имаше сигнал от гражданите и на базата на този сигнал ние поставихме съответната пътна сигнализация. Забраната В27, забранено паркирането и престоя, и указателна табела Т17 за паяк. Обаче още на втората седмица този знак, тази конфигурация изчезна. Наложи се да сложим нова и това е до следващата улица. Следващата улица мисля, че беше Ханко Брат. До там е забранено паркирането. Но тази отдалеченост от центъра, независимо, че паяка вдига автомобили, има забрани по улица Кочо Шестименски от начално училище Никола Фурнаджев, може би до кръстовището с Тодор Каблешков, да продължи да наблюдават и тази. Натовареността на работата не предполага възможности, освен ако не получат конкретни сигнали, да отидат точно там да преместват автомобили. Последен въпрос, защото предаването не изтича. Защо се намират трудно талони за синя зона, нормални и за инвалиди? Талоните за синя зона се предоставят на всички паркинги за платено паркиране в Пазарджик. Тоест няма недостиг, който да. Желае, може да намери. Да, да. И редно е хората, които паркират използват талони, по-удобно им е, не предпочитат СМС, редно е предварително да бъдат снабдени с такива талони. Тоест, оправданието, аз оставих автомобила си, отидох да обикалям половин час да търся да си купа талон. Но... Няма как да се приеме. Да. Край сме на предаването. Искате ли да кажете нещо важно и конкретно към хората за правилата, за това какво трябва да следят, какво да спазват и какво ви се иска от тук? На мен ми се иска най-вече напрежението в града да спадне и да не правим такива репортажи. Аз се присъединявам към това желание. Моето желание и на фирмата, която представляваме, същото. Искам да кажа, че с тази цел съм отворена за всякакви жалби, въпроси, най-вече за въпроси, разяснителна кампания, която е необходима да осъществим, защото явно хората не познават голяма част от правилата. Друго, което бих я отправила като апел към нашите съграждани, тъй като много от тях имат, освен че имат въпроси, имат и позиция, което е чудесно. И поради тази причина аз апелирам към тях. Когато дойде момента на общественото обсъждане на тази нова наредба, която беше възложена общинската администрация да изготви, нека хората, които имат гражданска позиция, имат въпроси, имат конструктивни предложения и идеи, да заповядат и да присъстват на това обществено обсъждане, защото аз като бивш журналист съм ставала свидетел и съм наясно, че на такива обществени обсъждания, които са направени основно за обществеността, присъстват няколко общински съветници и повече от медии. Повече хората казват и тук, ако може, не знам вие дали може да съдействате, тези обществени обсъждания да се правят в час подходящ за хората, след 17 часа, когато са на работа, а не в 11 часа, когато са на работа, както беше направено обществено обсъждане за булевард Александър Стамболийски. Възможно ли е сега за наредбата това да се има в предвид? Напълно е възможно и това да се случи. Аз се присъединявам това, което колегата каза за това обществено обсъждане, защото тия промени, последните, които направихме в наредбата за организация и безопасност на движението, в общественото обсъждане и в пленарна зала за приемането на решение по повод на промените, имаше откровена дискусия. Изразиха се различни мнения. В част от тези мнения са направени много добри предложения. Предполагам, че гражданите могат да допълнят и да развият идеите и да намерим с новата наредба най-добрите решения, което ще бъде от значение за всички граждани в Пазарджик. Вие какво искате да кажете на нашите зрители в края на предаването? Аз се присъединявам към това, което каза колегата. Действително, това предаване, което сега вие реализирате, не носи извода за това, че напрежението е чак толкова голямо. Независимо, че аз съм на такава позиция, че във връзка с промените, които и от началото на договор, аз получавах по 120-130 входящи обаждания по всякакви въпроси. Мен ме чакат по 50-60 човека, за да се срещнат по въпроси, които са пределно ясни и пределно конкретни и могат да се запознаят.
Въпросът е, че гражданите трябва да бъдат информирани, да знаят действието на нормативните документи и да ги спазват. Голямата част го правят. Добре. И наистина последно изречение, тъй като знам, че приключваме, искам да кажа на заинтересованите, на нашите съграждани, kontur705@gmail.com могат да се изпращат всякакви наистина конструктивни предложения, идеи, които аз имам ангажимента да ги отнеса към общинска администрация, когато се изготвя тази наредба или когато се обсъждат някакви промени, да бъдем наистина диалогични и да изпълняваме услугата качествено. Благодаря ви и на двамата за гостуването. Надявам се да сме били полезни с това предаване за нашите зрители. Така предаването ни завършва. Пожелаваме ви приятна вечер.